Alors pour moi, l'Europe, c'est le lieu de naissance de la démocratie. Europa per me significa l'occasione per superare i confini e smettere di pensarci come tanti stati separati. Man Europa yra namai, nes čia jauku, smagu ir saugu. След изборите в Америка и онова, което се случва с Съюза на Американските щати, си мисля, че Европейския съюз е по-добрият съюз. Европа е по-доброто място за живеене и от евроскептик се превърнах в последните 10 години в еврооптимист не, а в човек, който се моли за това Европа да продължи да съществува такава каквато е след Втората световна война. Europa per me significa unione, affrontare le difficoltà alla quale una società è sottoposta. Ja, für mich bedeutet Europa einfach auch ein transkultureller Raum, also ein Raum, in dem viel Migration stattfindet innerhalb der Nation und eben auch transnational und vor allen Dingen auch ein Verflechtungsraum mit dem globalen Süden durch die Kolonialgeschichten Frankreichs, Spaniens, Englands und eben auch Deutschlands. За мен Европа към настоящия момент, настоящия ден е свързана с това, че след малко влизам в лекция, която се казва История на Европа. И трябва да предавам 19 век, европейския 19 век, т.е. това е моята лична обвързаност към Европа към днешния ден. Είμαι ο Θάνος Λαμπρόπουλος, είμαι προπτυχιακός φοιτητής του Τμήματος Κοινωνιολογίας του Πανεπιστημίου Αιγαίου. Τι σημαίνει η Ευρώπη για μένα? Σημαίνει ενότητα, αλληλεγγύη, διπλωματία, ελεύθερη μετακίνηση αγαθών και προσώπων. Europa es para mí una gran oportunidad para construir un futuro mejor. Un futuro que debemos construir desde el compromiso con las personas y con el medio ambiente, atendiendo a la diversidad que nos define, considerándola como fuente de riqueza para impulsar una cultura común todavía más floreciente. Европа е настояще. Заради историята, заради контекста, заради всичките предпоставки и възможности, които предполагат аз да живея и да се развивам тук. И защото няма друго място, на което аз бих искала да живея и да се развивам. Eigentlich bin ich ja somit groß geworden mit Europa und ich finde das gut, dass wir als Europa zusammenwachsen würden, die ganzen Länder. Also für mich finde ich das positiv. Като човек, който е израснал в края на комунизма в България, Европа днес е свързана основно с свободите, които тя предлага, както на мен като преподавател, така и на нашите студенти, от които те се ползват активно. Per me Unione Europea significa essere parte di un'enorme realtà in cui si possono condividere spazi, conoscenze, diritti e opportunità. Alors pour moi l'Europe c'est une sorte de gros carrefour pour les peuples, les idées et les cultures. Tai skirtingos kultūros, kurias apima vienas didelis žemynas. За мен като семиотик Европа означава един велик наратив, една история на велики умове, които са дали фундаментални приноси на човешката цивилизация, като Данте и като Гьоте. Europa man reiškia laisvę ir atgimimą, nes sustojam pavasarį, kai viskas žydėjo ir atgimė. Europa significa diversidad, historia, legado, cultura e inclusión y oportunidades tanto laborales como académicas. Не само днес, винаги Европа е била за мен дом. Мястото, в което успявам всеки път да откривам своите ценности. Европа е свобода, Европа е култура, Европа е дух, все неща, с които се припознавам. L'Europe, pour moi, c'est surtout un endroit de liberté, avec voilà, la possibilité de circuler librement entre les territoires. Et pour moi, c'est une grande richesse et c'est aussi une grande diversité en termes de langue et de culture. Es historia, identidad cultural, tradición, lenguas y diversidad cultural, pero también supone desafíos y oportunidades educativas y profesionales, libertad de movimiento para viajar, estudiar y trabajar. Ами за мен днес Европа и винаги всъщност Европа е била люлката на една комбинация от ценности, които за мен са важни. Това са човешкото достоинство, свободата, демокрацията, върховенството на правото, човешките права.
Для мяне Европа это не штосьці такое манагеннае, это шмат народнасцей, шмат краін, шмат цікавых гісторый. Гэта не тое, што можна аб'яднаць, мне здаецца, у прям адно штосьці, тому што это настолькі розныя прям народы, краіны, як я сказаў. Мне здаецца, самае найлепшае выказанне, якое можна сказаць пра Европу, это просто суполка краін, якія аб'яднены нейкімі геаграфічнымі просто локацией. Европа за мен сега е настояще, което трябва да бъде защитавано, и Европа е нещо, което за мен като човек, който се занимава професионално с европейска история, е разказ. Alors justement, je souhaite que l'Europe soit en mesure de défendre la démocratie, qu'elle soit un espace de paix qui puisse promouvoir l'éducation, l'esprit critique et qui défende les libertés. Mi auguro per il futuro dell'Europa un continente senza armi, che faccia parte di un mondo dove i conflitti vengano sempre risolti in modo pacifico. Und ich wünsche mir für die Zukunft Europas, dass das mehr anerkannt wird, die kulturelle Diversität und eben auch dieser, ich sage jetzt mal, globale, transkulturelle Europa, dieses Verständnis von Europa. Ateičiai Europai norėčiau palinkėti klestėjimo, tvarkos, ramybės ir kad išliktų mano namais. Бъдещето на Европа за мен трябва да бъде свързано именно с този тип предаване на миналото на Европа, с нейните положителни и отрицателни моменти и да бъде разказвана Европа. Linkiu Europai meilės ir kad kiekvienas būtų apsuptas supratingumo bei šilumos. Per il futuro mi auguro un'Unione Europea che sia democratica, sostenibile, rispettosa e consapevole. D'abord la paix et aussi plus de démocratie et plus d'échanges entre les peuples. Para Europa deseo que sigamos avanzando todos juntos, más unión entre los países y paz. Ако могат принципите, които са залегнали в основата на Европейския съюз, да бъдат реализирани напълно, аз смятам, че това би било чудесно бъдеще. Norėčiau palinkėti plėsti laisvę, dovanoti ją kitiems. Τι εύχομαι για την Ευρώπη στο μέλλον? Περισσότερη ασφάλεια στην καθημερινότητα των πολιτών. Ανάγκη για αυτονομία σε πόρους, είτε φυσικούς είτε οικονομικούς, αλλά και την επίτευξη της ευρωπαϊκής ολοκλήρωσης. Für die Zukunft wünsche ich mir, dass wir alle zusammenhalten, aber dass es immer noch andere Länder gibt, die nicht zusammenarbeiten wollen. Das stört mich noch ein bisschen so, aber ich glaube mal trotzdem, wir sind auf einem guten Wege. Mi auguro per l'Europa una forte crescita ed una lunga vita, che riesca a rendere fieri i cittadini di essere europei. Para el futuro de Europa, deseo que realmente contribuya a alcanzar ese reto de construir un mundo más justo y sostenible, constituyendo una sociedad sólida y bien cohesionada, diversa e inclusiva, del que la ciudadanía realmente se sienta parte. Искаме Европа да бъде свободна, да бъде обединена и да има мир. Я ожидаю для Европы, как яны объединялись. Я просто ожидаю это не только для Европы, а в принципе для всего света, как мы были все одним целым. Была свобода перамяшкання, была свобода думкі у ўсіх краінах, каб было паменш уплыва мяжы, каб людзі просто маглі вандраваць і насалоджвацца іншымі культурамі, іншымі краінамі. Que los países europeos continúen trabajando juntos para fortalecer la unidad y la cooperación, abordando desafíos comunes como el cambio climático, la migración y la seguridad. Pour le futur de l'Europe, j'aimerais bien plus de cohésion entre les citoyens et entre les territoires. Много ми се иска Европа да запази тази си идентичност и да можем да я съхраним тук. На по-тясна интеграция и интеграция около точно тези ценности. И аз бих искал да допринасям за това с каквото мога. Бъдещето, което искам за Европа, е да продължи да бъде място за свободно движение на хора, капитали, съответно идеи, защото Нов български университет, като част от един от европейските университетски алианси ЕРУА, е живо доказателство за това, че движението на хора и съответно движението на идеи е като кръвоносната система в един организъм. И това прави жизнен Европейския съюз. Европа. Европа. Europa. Европа. Europa. Европа. Europa. Ευρώπη. Европа. Europa. Europa.